Здравейте! Днес ще приготвим затворена пица. Ето и необходимите за целта продукти. За тестото 3 чайни чаши брашно, 10 грама прясна мая, 2 супени лъжици олио, 1 чайна лъжичка сол, 1 супена лъжица захар. За плънката ще са ни необходими 2 кренвирша, 100 грама топено сирене, 100 грама кашкавал, 3 щипки чубрица, сол на вкус, черен пипер на вкус. Всички продукти за тестото, освен брашното, разбъркайте в 200 мл гореща вода и оставете за 5 минути покрито. Сипете брашното в купата и го разбъркайте с течната смес, докато се получи тесто. Покрийте тестото с кърпа и го оставете на топло за около 1 час. Разделете тестото на 2 равни части и едната разположите на дъното на намазнена тавичка. Намажете с лютеница, а върху нея наредите продуктите за плънката и нарасете с чубрица, сол и черен пипер. Похлупете с отделената втора част на тестото. Отгоре намажете пак с лютеница за по-хубав загар. Печете в умерена фурна 30-35 минути, докато хване златиста коричка. Бон апетит! И не забравяйте да се абонирате за още кулинарни приключения!